Не знам как да открия този стрим. Може би... Намираме се в Камден Таун, между другото. И не знам защо има толкова много хора в понеделник. Какво правят тия хора? Защо не работят? Така, тръгваме към маркета. Значи целият квартал е направен по уникален начин. Буквално е супер шарен и нарисуван и не знам още какво. Има всякакви сергийки, нали? Ако си падате по такива работи, лондонски чорапи, американски сладки. Виж какво яко е направено. Тя жена бар на раницата, помислях, че ще ме ограбва. Стори ми се, че някой слуша МБТ, както и да е. Охо, добър ден, какво става? Тук много се мачваме с аутфита обаче. Там мисля, че е входа за място, което търсим. О, Белингам! Чат! Колко струва това? Чат, ще ме е малко трудно да го отворя. Да, нещо на китайски, супер. Айде де! Сори. Ново видео, добре. Търся специфично място. Секунда, защото тук има прекалено много хора. Тук има някакъв шарен кон. Никой не го бърка. Тук е фул! Има супер много храна навсякъде. Защо има толкова много храна? Всички ли са тук, за да ядат? Сега на мен ще му се прияде. Искам да ви покажа какви кейсчета за телефони има. С някакви плодове. На живо, да. I love my girlfriend. Кога някой ще сложи тениска, за мен такава. Какво по дяволите? Дете съм на разведени. Не. Сериозно ли това е Тейлор Свифт, маняци? Кой Тейлор Смукач го е направил това нещо? Как ще направите Тейлор Свифт като Jesus маняк? Какво? Скандал. Аз съм в шок. I'm sorry. Защо продават фалшиви бърбарита? Чуваме ли се? Ще откача. Ще се преметна от някъде. Не падай. Искам да ви покажа аутфита ми. Чакай. Хрумна ми нещо. Слушайте. Да играем на истина или се осмеляваш. Или истина или предизвикателство. Как беше? Сещате се. Давай предизвикателство. Давай. Айде, готова съм. Предизвикам те да заговориш някоя жена и да я питаш за Инстаграм. Пак. Добре. Let's go. Така, Стела се излага на 3, 2, 1. Hi there. I really like you. Do you have Instagram? Do you have Instagram? No, I don't. I can't make an account. Every time I tried it just says I'm banned straight away. Hi, Zombie. How are you doing? I'm making a live stream. Do you want to say hi to the Bulgarians? Hello, everybody. Yeah, nice. Thank you so much. You're welcome. Умирам от кринч. Виждате ли мое? Бе, много яки патки, бе! Що се направим толкова брутално?
Много дъкита. Виж какво са готи. Вой, това е брутално маняк. Минисо, какво е това? Всички ли го знаят този магазин, освен мене? Добре, чакай. Какво е това? Защо струва толкова много? 23 кинта. Дават ли ми са 23 кинта за играчка? И аз не мисля, че ми се дават. Май нищо не ми хареса. Така да си кажа, вау, това е сладко. Искам да направя шот само. Добре, доволна съм. Нямам никаква идея какво се изкръща току-що, но добре. Ама може ли бусовете да минават? Добре, ще минем от другата страна. Чакайте. Вой! Що избяга, бе? Аз дойдох. О, мага! Това видяхте ли го? Колко е крейзи! If you wanna be my lover. Колкач. Това ли да пробваме колкач? Прилича ми на джуниор. Добре, това ще пробвам. Thank you. Не знам какво си взех. Такова си взех. Чакайте, защото всеки момент стрима ще умре на лайв. На ръба. Чакай да седна някъде. Чакай. Айде де. Зареждаме ли са? Окей. Фак. 20 пъти се изпотих, човек. Аз какво да направя? Добре, гайс, взехме колката кебаб. Или каквото е това, нямам никаква идея. Изглежда много странно. Моля ви се, не ме гонете. Так му се седнах. Мирише на храна. Не знам. Май, мисля, че няма да ми хареса. Не знам, месото не ми харесва. С пилешко е. А питката, ще ме извиняват, обаче наистина изглежда... Виж само питката. Слей! Благодаря ти много за бичетата! Ало! Bye, guys!